Здравейте! На днешният 2 ноември през 1950 година умира Джордж Бърнард Шоу. Той е един от най-важните драматурзи, белязали развитието на англоязичния театър през последния век и половина. Въпреки че през годините Шоу пише стотици произведения, пътят му в изкуството е бавен и в началото се занимава с журналистика. Сътрудничи на издания като The Star, The Pall Mall Gazette, The World, където се ражда любовта му към театъра и започва да пише отзиви и рецензии за актуалните постановки на английска сцена. Така, в края на 19 век Шоу се преориентира от публицистичното към художественото писане и създава първата си пиеса „Къщата на вдовеца“. Нататък пише едни от най-поставените драми на европейска и американска сцена, като „Обичаният мъж“, „Професията на госпожа Уорън“, „Кандида“, „Промяната от капитан Брасбоунд“, „Пигмалион“ и други. Междувременно Бърнард Шоу не загърбва духа си на журналист и до края на кариерата си не спира да използва скандален език, с което провокира пуританската общност на консервативна Великобритания, където неведнъж негови текстове са забранявани. Днес, 70 години след смъртта му, той продължава да скандализира публиката на различни места по света. Дали обаче наистина има нещо крайно шокиращо в написаното от него, или всъщност скандалите, както преди, така и сега, са добре организирана акция на група кресливи провокатори. Аз съм Румен Троев от театрално дружество Конфликт. Бъдете здрави, отваряйте си очите, четете и ходете на театър.